Авангардна идея на агенцията по заетостта. Всеки безработен ще има свое електронно досие. То ще се изготвя от трудовите посредници в бюрата по труда. Всички знания и умения ще се доказват преди да се впишат в досието. Мария Ванкова с подробности за нововъведението. Здравей! Здравейте! Безработните у нас, които са регистрирани в бюрата по труда, са малко над 260 000 души или 8 на 100 от активното население. Спрямо същия период на миналата година, броят им намалява с около 60 000 души. Най-вероятно, още до края на тази година, всеки, който се регистрира в бюрото по труда, ще получи електронно досие. Достъп до него ще има както самият безработен и трудовият посредник, така и работодателите. Виждате как изглежда този електронен профил. Ще има снимка, телефонен номер, имейл. В него ще се вписват само знанията и уменията, за които има доказателства. Например, ако безработният твърди, че е добър презентатор, ще преминава тест през електронната система и само ако покаже определен резултат, трудовият посредник ще разреши вписването на това умение в електронното му досие. Отскоро Диляна търси нова работа. Има диплома за компютърен инженер и графичен дизайнер. Разчита да й помогнат в бюрото по труда и твърди, че колкото по-бързо се модернизират услугите, толкова по-добре за всички като нея. По-лесно и дистанционно да се намери нова работа, без да се разхожда човек, да губи по 2-3-5 часа на ден в пътуване. Сега при регистрация в бюрото трудовите посредници вписват образованието и квалификациите, придружени с дипломи и сертификати на безработния, а за повечето социални и комуникативни умения, например, се доверяват на това, което той декларира. В новото електронно досие информацията ще е по-богата, а за да се впишат умения като водене на преговори, презентиране, убедителност и въздействие, безработният ще държи онлайн тест. Като трудовия посредник, след като види отговорите на този тест, ще може да вземе решение, в зависимост от процента на верните отговори, дали това лице наистина има тази компетенция. Така трудовият посредник ще отхвърля или ще разрешава вписването на различни умения и компетенции. Ще може и да насочва безработния към различни онлайн обучения. След преминаването им, информацията в досието ще се актуализира. На база на всичките тези данни, които се въвеждат, може да се попълни CV в европейски формат. Работодателите също ще имат достъп до профилите на хората, а в тях ще е описано дори физическото им състояние. Например, представителен външен вид, спретнато облекло, добри обноски. Очакванията са до половин година новата система, дел на Стопанската камара и Агенцията по заетостта, да заработи в бюрата. С личностни профили първо ще се здобият новорегистрираните безработни, а поетапно и всички, които са с действаща регистрация. Мария Ванкова за идеята на Агенцията по заетостта. Благодарим ти.